Някои престъпници попадат в затвора за тежко престъпление и остават там за винаги или за много дълги години. Други влизат в затвора, излизат на свобода и след това отново попадат в затвора. Човек от втория тип е Лерой Ниш, който е бил в затвора практически през целият си живот. Само си помислете, че той е живял 94 години и почти 80 от тях е бил в затвора. В крайна сметка, той се превръща в един от най-възрастните затворници в историята, както и в човека, който е излежал една от най-дългите присъди в историята. Всичко е започнало на 15 годишна възраст, когато Неш е извършил въоръжен грабеж. След първия си престой в затвора, той не прекарва много време навън. В края на 40-те години Неш отново е в затвора за стрелба по полицаи. След това отново е освободен и отново излежава своята присъда. През 1977 година получава доживотна присъда за грабеж и убийство и сякаш в затвора е трябвало да се чувства като у дома си, но той все пак е искал свобода. Затова е избягал и вместо да се осамоти до края на живота си, извършил друго тежко престъпление и отново си озовал зад решетките. Неспокойният Неш бил решен да бъде екзекутиран, но изпълнението на присъдата той така и не е дочакал. Към края на живота си Неш е ослепял и почти е изгубил и слуха си. Той е страдал от психично заболяване и деменция и е починал в това състояние зад решетките. Всички, за които ще говоря днес в това видео, са приключили своят живот в затвора. Всички те са били извършили едни или други престъпления с изключение на пияницата, който е направил нещо странно. Там също е имало истински случай. Имало и случай, когато човек получава огромна присъда за нищо. Точно това се е случило с Сидни Холмс. През 1988 година този американец попада в затвор. Той е осъден на 4 години затвор за предполагаемо участие в въоръжен грабеж. Холмс излежал 34 години и излязъл в началото на 2023 година. Той излежал присъда буквално за нищо. Оказва се, че просто е имал същата марка автомобил, която истинските грабители са използвали, за да напуснат местопрестъплението. Освен тези ненадежни свидетелски показания, разследването не е открило нищо друго. Но Сидни все пак е отишъл в затвора. Това е невероятен срам. Нещо подобно се е случило и с Ричард Филип, само че той седял напразно много по-дълго от цели 46 години. 46 години от живота си в затвора за престъпление, което не е извършил. Колко несправедливо е това. Ричард бил обвинен в убийство, но в крайна сметка се оказал невинен. Затова му е било обещано обезщетение от 1,5 милиарда долара. Но за мен това просто ми се струва нищо за близо половин век живот, прекаран в затвора. Да седиш куп години в затвора за нищо със сигурност е много тъжно, но следните герои определено заслужават да бъдат зад решетките. След това ще ви покажа най-изобретателните мошеници в историята на Франк. Имаме едни от най-известните измамници на всички времена, ако не и най-известните изобщо. Ако сте гледали филма "Хвани ме ако може" с Леонардо Ди Каприо и Том Ханкс в главните роли, то вече сте разбрали за какво става дума. В този филм Лео играе ролята на Франк Нил, младши измамник от реалният живот, който на млади години открива таланта си да фалшифицира чекове. След известно време, неговите фалшиви чекове на обща стойност 2,5 милиона долара са в обращение в няколко десетки държави по света. Франк фалшифицира чекове и ги осребрява както в САЩ, така и в чужбина. Той е направил това най-вече като игра, а Биг Нил се е здобил с фалшива лична карта и униформа и е започнал да лети безплатно с полети на авиокомпаниите, като по този начин се е раздавал, както и придобил нови знания. Освен това се е представил за професор по социология, болничен лекар и помощник на главния прокурор. Всяка нова професия или занаят, които Франк е освоявал, му носили богата информация, която по-късно е използвал в своите собствени измами. В продължение на няколко години Франк се занимавал с бизнес, като винаги се е измъквал от съдебното преследване и оставил всички в заблуда. Но на 21 годишна възраст най-накрая е заловен, за да го осъжда на 12 години затвор. Няколко години по-късно е освободен предсрочно, тъй като се съгласил
съгласява да работи с ФБР. Става експерт по банкови измами и сега е официален милионер. Чарлз Понци. За никого не е тайна какво представлява финансовата пирамида. Тя е може би най-известният метод за измама в целия свят. За баща на цялата схема се смята италянецът Чарлз Понци, който е извършил една от най-големите измами на всички времена. Чарлз емигрира в Съединените американски щати като млад и именно там започва своя измамен бизнес. До 1919 година той регистрира дружество в Бостън, което нарича Securities Exchange Company. Същността била проста. Компанията не разкривала дейността си. Твърдяло е само, че се занимава с свръхпечеливши пощенски операции. Всичко е било сведено до дългови квитанции. Инвеститорът е вложил $1000, а компанията за 90 дни е обещала да изплати вече $1500 за 3 месеца. Печалбите са се вземали от парите на новите участници в схемата на Понци. Доверчивите граждани, които искали лесна печалба, бързали да дадат на Чарлз парите си, а той активно ги е използвал. Освен това се е решил на още един трик за инвестиции. Отворил 10 каси, а за издаване на пари само 2. Местните власти са се опитвали да организират проверки на подозрителното предприятие, но са нямали голям успех. През 1920 година пирамидата се срива. Тогава измамникът се обогатил с над $15 милиарда, които са му били дадени от доверчивите хора. Невероятното е, че когато Чарлз е започнал всичко това, той е имал само няколко долара в джоба си. Когато всичко излиза наяве, измамниците са осъдени на 5 години. След като излежава своята присъда, Понци не се успокоява и продължава да се занимава с финансови измами. Смята се, че 40 милиона души са станали жертва на неговата пирамидална схема. Те никога не са получили парите си обратно. Въпреки че от дейността му са минали няколко десетилетия, той става известен като фалшивият Рокфелер. Той е твърдял, че е член на семейството на Рокфелер и близък приятел на Бил Клинтън. Конкорд не е действал сам. Помагала му е съпругата Мария Пия Рейс, плейбой звезда от края на 80-те години. Първата му измама е във Франция. Рокен Кърт фалшифицира документи за имоти, които в действителност не притежава. От измамите той е спечелил над $1 милион. През 1991 година Рокен Кърт ограбват бижутерен магазин в Женева, Швейцария с няколко $100 милиона. През 90-те години той се представя за различни лица, то за племеници на филмови продуценти, то за синове на известни хора. Като се представил за друго лице, Кристофър се втренчвал в доверието на самотните богати жени, съблазнявал ги и ги ограбвал. Скоро Рокен Кърт осъзнал, че за него е много по-полезно да бъде роднина на Рокфелер, тъй като е имал много повече ползи от това. В новият си образ измамникът е водил доста висок стандарт на живот. Негови приятели стават Мики Рурк и Жан-Клод Ван Дам, на които Рокен Кърт обещал $40 милиона, за да заснемат нов филм. Филмовите звезди обаче били само прикритие за измамника. Използвайки служебното си пожелание, той взимал пари от бизнесмени за инвестициите си. В крайна сметка всичко е излязло наяве. През 2001 година Рокен Кърт е арестуван заедно с съпругата си и в последствие е екстрадиран в САЩ. Той признава, че е измамил богати граждани с $40 милиона и представете си, в общи линии той е лъгал само с това, че има връзки с известни хора. Джозеф Вейл. Също така, вече ви разказах за Франк О'Нил, по който е бил направен филма. Но това не е единственият измамник, на когото е посветен филмът. Джозеф Вейл от Чикаго по прякор Жълтото момче също не е останал без собствен филм. По приключенията на този измамник е заснета комедията Афера с Робърт Форд и Пол Нюман. На престъпния път Джозеф Уелс се завръща още в младежките си години, продавайки на доверчиви фирми очила с златна рамка. Всъщност рамките били фалшиви. Той започва да се занимава с бизнес и продава фалшиви средства за обезпаразитяване. Дори продавал бездомни кучета, като печелил по около $2000 на ден. Но върхът на измамата му е била, когато имитирал една от големите банки тогава. В града се е разпространила новина, че Националната търговска банка се мести. Джозеф наел подходяща къща и отворил в нея фалшива банка. Доверчивите граждани не подозирали нищо и носили парите си в касата. Главният акцент бил местен мултимилионер,
на когото Джозеф Вейл бил готов да отстъпи фиктивна земя срещу 25% от цената. За да бъде всичко реално, богатият клиент бил изчакван в чакалнята повече от час. След това дълго се е пазарил и накрая е възпроизвел реакцията, сякаш не желая да продава земята си на ниска цена. Така той е получил около $500 000 от въздуха, тъй като нямало земя. Джозеф не е спрял до тук. Той е измамил италианският диктатор Бенито Мусолини, като му продал правата за разработване на мини в Колорадо. Разбира се, че е нямало никакви мини, но е имало пари. Той е изкарвал няколко други милиони долари буквално от нищото с тази измама. В крайна сметка той влиза в затвора, но е там само 6 години. Това не е много време за измама от такъв мащаб. Измамникът умира на 100 годишна възраст. Това е изключително висока възраст за всеки един голям престъпник. Вилхелм Фогт. Следващата история за пореден път доказва колко доверчиви могат да бъдат хората и колко сляпо могат да изпълняват заповеди. През 1906 година Вилхелм Фогт, безработен нелегален мигрант от Прусия, си купува униформа на капитан от пруската армия в едно от берлинските предградия и отива с нея в местните казарми. Там той среща 4 гренадири и един сержант, на които нарежда да го последват до кметството, за да арестуват градоначалника и касиера. Войниците не посмели да се подчиняват на офицера и са изпълнявали неговите заповеди без въпроси. Вилхелм Фогт влязъл в кметството, съобщил на чиновниците, че са арестувани за присвояване на обществени средства и че всички налични пари се конфискуват. Като доказателство по делото, той е наредил на гренадирите и сержанта да охраняват задържаните, а самият той отишъл на железопътната гара и се опитал да избяга. Отначало никой дори не е разбрал за измамата, но скоро истината е излязла наяве. 10 дни по-късно измамникът бил заловен и осъден на 4 години затвор. Няколко години по-късно германският император Вилхелм II научил за тази история и тя толкова го е развеселила, че с личен указ е освободил измамника. Вилхелм Фогт останал в историята, за него е написана книга, заснети са филми, създадена е и пиеса, а близо до кметството сега има паметник на необикновения и смел измамник. Защо и как хората могат да бъдат толкова доверчиви? Какво ги прави толкова доверчиви към непознатите хора? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Ако сте сметнали, че видеоклипът е бил образователен, ценен и информативен, бих се радвал за абониране с камбанка за моят канал, тъй като вие първи получавате известия за моите нови качени видеа. Чао, приятели, и до скоро!